Я не могу. Дай, сил, сил. Чакай, чакай, Жоро. Чакай, чакай, Жоро, ты чакай, чакай, мол. Жил нас кратко. Карайся, ты можешь вести. Стоим. Сил, сил. Помни, что это так, смотрите. Так, на скорости. Не на пол. Теперь на пол. Не мог снимай, не мог снимай. Давай. Удары не шуся. Арива, акунимой. Возьми малко на горе.
Само тапи. Пак тапи. Тук трябва ли решанци да ги докарам, че има голямо стъргане. Хай, тапи ти да взим. Да. О, как е? Уридал. Офсива има един. Има на трета, като съм бабри, като каза бати направо. Взимам бе, взимам бе. Да. Жоро? Жорката е ги там долу къде са. Е, виж ги. Жоро, кой? Коездача? И двата коездача. Бегача. Има ли катари в гората? Давай, той е. Той е катара, бе. Той не знае. Катара е единица. Единица е най-големия катар. Патно, патно, патно. Добре, не, ме, не си ли по... Не, бе, човек, по тези пъти пак ги е. Не. Пак ги е. Пак ги има ниски си. Много по-добри катери. Аз ти штракаш, штракаш, штракаш тия режими. Само се развърта повече във висок силовод. И е тук нагоре, като ти кажеш стрелета нагоре, бам и направо се... Не знае какво става с него. Не мога на втора минута. А, тук на трета така че очи. Заваля дъх, нямам яки. Безобран, че ще ти подари. Това го е, нали? Това бърше на надолу. Чакай се, качвам. Много да. Той е оня гледа отгоре. Нали гледа, нали? Да. Ай още един от. Не знаеш, мое така. Знам ме, всеки си има някаква фанбарика от тека, той е милион по тук. Да, хората искат да подарят добре, ти тя взима. То всеки има изкъпиново. Да, търкаш е с целия. Колега, търкаш. Ако чеш, да няма статер. Кой знае какво? Това пък сега може да питаеш да бъде кедах, че? Той му се сърди. Той му се сърди няма да го бъде. Какво имаш и в селки ти еш и една пътека, ама е така леко в ляло, като е ляло някъде. Манекена може да видеш? Той му се... Сърди се да карате въобще. Сърди се, сърди се. Три път, че му звъня, защото не ми видя. Каза ми, че ще се сърди. Да? Ми иди да възвам там. Държи мотора. Държи корбана. Не корбана, ми банкета. Де те ще го изикали на банкета? Как лично аз го изикам? Аз къв съм тази лито. Аз... Отдоле случайно. Иди за... Със рази се взяхме пред мен. Не вика, ще идваш ли? Викам, кой събира пари, че да дам пари? Ма няма, ясно ли го му казах? Не. За поля угъм направо. Той иска такова, иска... Официална покана за тия. Тази седмица няма да идем. Да, да, ама той не му каза Ива, каза му ще зарише мотора. Това е за кусара са, защото стана много кофти, аз като се прибирам и се засичаме на авто. Разбираш? Да. И той от тогава нещо се пъзна. И другото, че кай раб, добра мотора връща. Да. Аре бе, снимай бе баба стара, за какво е лоша камера бе? Дитко, усмивка. Той не се виждаш пред сказката. Намери, бе. Ето още паля. Ма за какво на мен се сърди аз? Да се сърдят на мене, бе. Дай ми ги, ще ги лашкам всичките, бе, ведераци. Да не съм го ги оправя. Дай ми ги всичките, ще ги лашкам. Имам един приятел, бе, да го правих минерал, че вика. Чуко малко да му разкажа, бе. Чакай се качат. Един приятел. Тук му по-става ръчет. Прави пескам всички си да ги дай, бе. Ама вика всички си да ги дай. Басе, погей, мисли, спира ли някъде? Давай, дай, оп. Кво не спира, бе? То там има голям такова, голям бордюр. Това ще го обърня. Бордюр е дупка ми. Отпушек ти те виждам! Ти би с гума го качи, пак има гума. Ма той има, ма къде е гумата, знаеш ли? Завита в гаража, завита в гаража. За състезанието. Това ще му свежа гумата вечерка се прибира, да може дори другия път новото. Защото там се дава газ. Къде? Айде, ти извини му, извини. Част хубаво си дава газ, ма ти нарочно да може да... Ами да, виж кога аз съм ги предварил, че нарочно да къпят. Не, нямаше нищо се, малко ти това да само. Той е обрезен. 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 Той е обрезен